Здравейте, свещени жени, добре дошли! Надявам се, че ви намирам в добро здраве и състояние на духа. Намирам се от дома и днес искам да споделя нещо, което ни предстои, нещо, в което се намираме. Намираме се в епицентъра на святите дни, на така наречените святи дни. В същото време се събираме с семействата ни и сме заедно с членовете от семействата ни. В този период, кое е най-важно да се фокусираме? Най-важно е да се фокусираме върху най-святото, което имаме, и това е душата, енергията на душата. В същото време в семейството обаче е кармата, всички предизвикателни отношения, които ни карат да не живееме себе си, да не бъдем тези, които сме, когато сме в енергията на душата си. Затова ви призовавам да встъпите в светлината си и да бъдете в центъра си, да бъдете изцяло фокусирани върху това, което ви вдъхновява, върху това, което ви кара да сте леки, върху това, което ви кара да стъпвате така, сякаш живеете напълно себе си, напълно тези, които сте. Ще ви дам и пример. Представете си, че пред вас стои една врата, един портал, една красива арка. И от другата страна на арката, след като пристъпите, след като преминете през този портал, там е светлината, там е стабилността, там е вдъхновението, там е всичко, което ви кара да се чувствате добре. Там е света, така наречения нов свят, който манифестираме всички ние, чрез създанията ни, чрез творчеството ни, чрез всичко, което правиме всекидневно. Ако решите да вземете целият този кармичен товар, всички хора, с които имате карма, да преминете заедно през този портал, вратата не е толкова широка. Тоест, за да преминете през този портал, е необходимо да пуснете този тежък багаж. И не само. След като влезете, след като стъпите в лекотата, второто нещо, което е необходимо да направите, е да спрете да се обръщате и да се навеждате назад. Може да се обърнете, за да светите там, където все още има светлина, там, където все още е тежко, там, където все още има хора, на които им е трудно да са толкова леки, че да преминат през този портал, но не влизайте в ролята на спасители. Вие не сте спасители и ако някой е решил да живее като жертва, това е негов избор и вие не носите отговорност за това. Прегръщам ви и ви обичам.